можете ли да продължите по тази тема? Аз по принцип ще се съглася с това, което казаха колегите. Тоест, не е толкова въпрос на цена, а на достъпност и възможност на хората да ползват финансиране, било то чрез помощ от държавата и някаква политика, която държавата следва и налага. Или другия вариант е чрез банково финансиране. Както знаем, кризата, която имаме в момента, беше преди всичко стартирана от банките. Те нямат така или иначе нужната ликвидност. В момента всичките преструктурирани на портфейли, отписани загуби, оказват влияние върху техния ресурс, който могат да дават. При нас ситуацията, както винаги, е малко по-различна от останалия свят. Едно, че сме млада икономика, развиваща се икономика. Това води след себе си, естествено, от гледна точка на банките, по-висок рисков коефициент, по-високи лихвени нива. Оттам нататък нещата, като че ли няма някакъв логичен изход, който може да бъде видян в тази ситуация. Единственият, може би, така по-недискутиран проблем и материя, която не е засягана, е, както професор каза, ние нямаме ясна държавна политика по отношение на младите семейства и въобще на хората в България, които имат нужда от нов дом, защото знаеме, большинството от строителството в България е с доста ниска енергийна ефективност. Разходите по тези жилища така или иначе са големи, а това допълнително утежнява бюджета на всяко ново семейство. По отношение на цената на новото строителство, както колегите казаха, колкото и да натискаме цената надолу като предприемачи, тя има някакво дъно. Както не можем да принудим банките да дават пари на кредит без да печелят от това, т.е. да свалят лихви дори с някакви нормативни разпоредби. Така не можете да принудите предприемачите, които искат в крайна сметка да печелят пари от бизнеса си, да продават на загуба. Ако сложите всички неща на масата и видите, че искате да си купите нов дом, който е енергийно ефективен, който ви дава по-малко разходи за парно, най-големия разход, който имаме, тъй като ние имаме и дълга зима, тогава няма как да накарате предприемача да ви продава жилище за 400 евро на квадрат. Примерно казвам, защото има такива, нали, цени в публичното пространство. В същото време, който и предприемач да питате, той ще ви каже, че цената му, която е на строителството, е някъде около 350 евро на квадрат с ДДС. Сложете върху това цената на земята, която така или иначе няма кой знае какви корени промени преди и след кризата. Така че няма всеки един от участниците в този пазар има желание да бъде на него, както предприемачите, така крайните клиенти, които имат нужда от него, от продукта. Единствено, може би, то е много удобно да го кажа, да, ролята на държавата не се вижда много ясно. Няма го този момент, в който държавата казва, да, ние искаме да нашите поданици и нашите граждани да живеят по-добре, затова ще ги подпомагаме по някакъв начин, по един или по друг начин. Вярвам, че има доста хора, които могат да помислят по този въпрос от обществената публичната администрация. Въпрос на наистина на политика, и то политика в дългосрочен план. Защото кризата, колкото и да е болезнена, колкото и да е широко луто, което така иначе се коментира, че ще излизам от нея, тя ще свърши. Но нямайки такава държавна подкрепа на този сегмент на пазара и от тази част от икономиката, ние няма как да коментираме въобще средна заплата и средна цена на жилище в България. Просто няма да има достъпност от тези жилища, колкото и предприемачите да свалят цените, колкото и предприемачите да редуцират маржа на печалбата си. Просто няма как да се случи.